Добър вечер. Сряда, 20 часа. Гледате предаването за политиката с Габарова и Петерински с нов начален час и в ново студио. 4 февруари, 18 години след връщането на мандата. Николай Добрев и Георги Първанов върнаха мандата на Дундуков 2. Коалицията Габарова и Петерински също върна мандата, но получи печат от изпълнителния директор и от програмният директор, че предаването ще бъде два пъти в седмицата, така че очаквайте ни в петък, точно от 20 часа. Приготвили сме ви много изненади. Иначе сега по същество към днешният ден. Казах в предварителният анонс, че след като коалиция Сириза спечели изборите в Гърция, Подемос на лидерът Мариано Рахой също се готви да спечели изборите в Испания. Дали тази вълна ще подмине и българският политически живот? Кой се кани да оглави радикалната левица в България? Пряко включване с лидерските намерения на Велизар Енчев да оглави българската радикална левица. Добър вечер, господин Енчев. Добър вечер, господин Петрински. Радвам се да ви чуя. Да преминем по същество към вашите намерения. Има ли почва у нас радикалната левица да влезе активно в политическия живот и вие да бъдете неен лидер? Нека да отговоря на първата част на въпроса, да започна малко по-далеч. Защо България се нуждае от своята Сириза? Защо България се нуждае от свой народен проект? Т.е. от радикален нов политически проект, който най-после да се справи с огромните поражения, които бяха нанесени на нашата страна от 25-годишния криминален преход. Една фраза, която много често използваме, но която има своето дълбоко съдържание. Като говорим за криминален преход, имаме предвид тази четвъртъковна корупция, това разоряване на икономиката и земеделието, липсата на правосъдие, проблеми с здравеопазването и, разбира се, съществуването на една олигархия или образно казано сутте семейства, които държат парите и икономиката на страната. Сега, на втората част от въпроса ви, проблемът е следният. В вестник Галерия днес се появи тази публикация, която е повод, разбира се, да ми се обадите. Нека да уточня нещо много важно, господин Петерински. Да, уточнете. Тази публикация днес в вестник Галерия отразява само една начална фаза. За сега фаза на ниво идеи и дискусии, тъй като на срещите, които имам с избиратели в цялата страна, избиратели, които също да бъдат откровен, десетки хора и структури на НФСБ търсят контакт с мен и ме канат на срещи. На тези срещи с избиратели, подчертавам, аз отивам такива срещи само ако имам покана, и то не в клубове на бившата моя партия НФСБ, а в клубове, които аз наймам, или клубове на пенсионерите. На всички тези срещи до една. Това означава, че вие оставате лоялен и няма да търсите хора от структурите на Патриотичния фронт. Не, ме разбрахте, не съм казал това. Не използвам тяхната, да го кажа така, материална база и техните клубове. Напротив, много структури на НФСБ, десетки структури на НФСБ, ме канят на такива срещи, макар че аз съм депутат само от София област, но имам такива покани и сега и от Габрово, Силистра, Смолян, Харманли, Хасково. И на всички тези срещи, на които съм бил до сега, между другото, това е по-интересното, всички в един глас, което ме изненадва, наистина приятно, в един глас искат нещо ново, защото се чувстват измамени от до сега съществуващото. Искат, казват така, ако не можем веднага ние политиците да дадем на хората пари, поне трябва да им дадем нов политически морал, дейност, действия, които рядко не отличават от досегашната политическа номенклатура, която за последните 25 години, ако не опозори, тотално се провали. Ето вижте какво стана само в последните 2-3 години, на което много обезверява хората и ги кара да желаят една радикална промяна по примера на гръцката Сириза. Да припомня, ГЕРБ беше свален на власт от властта точно преди 2 години с улични протести и самозапалване, което е нещо невиждано за България. И какво стана? Само след една година ГЕРБ се върна на власт, пак с помощта на същите тези избиратели, които втори път му гласуваха доверие. А БСП имаше миналата година уникалната възможност да направи този исторически автентичен ляв завой, но за съжаление кабинетът Орешарски се провали, което е много разочарование за хилядите симпатизанти, не само и толкова на БСП, колкото на социалната
лявата идея. Сега най-големият провал, който разочарова стотици хиляди хора, не само тези гласували за Патриотичния фронт, е подмяната на вота, който направиха лидерите на Патриотичния фронт, господин Симеонов и господин Каракачанов, като измамиха надеждите на своите избиратели, подмениха вота на своите избиратели. В предизборната кампания говориха едно, в парламента направиха точно да обратно, подкрепяйки правителството на ГЕРБ. Не, че има нещо лошо да подкрепиш едно или друго правителство, но трябва да бъдеш честен към избирателите и когато провеждаш предизборна кампания, когато провеждаш медийна кампания, когато влезеш в парламента, ти да бъдеш верен на своите обещания, на своите предизборни програми. Ясно, разбрахме ви. Сега и от мен само кратък въпрос. Колегата Габарева има въпрос към вас. Добър вечер и от мен. Казвате, че това е един идеен проект на този етап. На практика обаче всяка политическа формация тръгва като идеен проект. Кога се планира евентуално преминаване вече към по-сериозна политическа структура? Властта ли е една цел такава в бъдещ етап, защото Сириза малко по малко набираше последователи в Гърция, спомняме си добре? Добре го казахте. Става дума за една много начална фаза на ниво идеи и дискусии, при това идеи, които идват отдолу. Това е инициатива не на моя милост, не на моите приятели, самишници, интелектуалци, десетки хора, които ме подкрепят и може да видите това, разбира се, във Фейсбук, в моите профили. Това са хиляди хора, които пишат. Все пак да не забравяме, че изборите в Съединените американски щати бяха спечелени от Барак Обама до голяма степен, както се знава от социолозите чрез интернет, чрез Фейсбук. Така че говоря за една вълна отдолу, която изпиква нагоре съответните лица и за моя изненада, всички възлагат такива големи надежди на мен, които малко ми изненадва. Знаете ли в какъв смисъл? Аз не правя нищо по-различно от това, което съм правил през целия си живот, но тъй като в България прага на достойното поведение излезе много нисък, това, че казах не на една порочна политика, една измама, се смята за голямо геройство, искам веднага да уточня. Аз казах не на тази порочна политика на лидерите на Патриотичния фронт, тъй като бях длъжен да го направя. Ясно, понеже времето ни е напредва, господин Енчев, последен въпрос. Готов ли сте да влезете в тази политическа ниша, за да търсите политическо представителство? Аз и моите приятели сме вече в тази ниша. Въпросът е дали ще успеем, дали ще се умеем да организираме тази народна енергия, която желая нещо ново, която желая гръцки вариант на радикална социална промяна, която доведе до промяна на социалните простави, до въздаване на социална справедливост. Но защото ако това не се случи по демократичен, по легитимен път, както стана в Гърция, струми се, че улицата в един момент ще започне да въздава правосъдие не по най-добрия начин. В този смисъл еволюцията на демокрацията е за предпочитане пред революцията на улицата. Добре, благодаря ви. Каня ви следващата седмица тук в новото ни студио да гостувате, да си поговорим надълго и широко именно за тази тема, която със сигурност набира скорост в обществото. Велизар Енчев с намерение да оглави българската радикална левица. Ние продължаваме, но иначе идеите на българската радикална левица, спомена господин Енчев, са започнали да се заражат във Фейсбук. Да припомним и ние, че имаме Фейсбук страница. Уважаеми зрители, пишете ни, намирате ни като за политиката с Габарова и Патарински. Приемаме всякакви коментари, мнения, критики, каквото искате, споделете с нас във Фейсбук. Следим непрекъснато. И аз да направя една вметка. Припомням, че арабската пролет започна именно от Фейсбук. Преди седмица направихме интервю с Божидар Димитров, който каза, че се надява да има и европейска пролет. Една седмица по-късно виждате, че нещата в политическия живот изглеждат коренно различни. Вече и нов проект по модела на Сириза и Подемос в Европа, в страна от Европейския съюз. Сега обаче да видим едно видео, в което става въпрос за пресконференцията на АБВ, които поставят остри въпроси както към опозицията, така и към управляващите. Критика към доктор Москов, министърът на здравеопазването и военният министър Николай Ненчев. Не беше подминат и Бойко Борисов. Ивайло Калфин и ние сме формулирали още една дузина конкретни предложения. Нека да видим как ще реагира
позитивно на тях. Впрочем, позитивно на нашата оферта реагират много от левите формации. Говоря за формации, които са разположени в политическото, но и в гражданското пространство, неправителствени такива. И ние ще продължим взаимодействието между местните структури, а иначе очевидно, че ще бъдем конкуренти с всички рискове, които носи за бъдещето на лявото една такава позиция. Представям си само и с това приключвам. Какво ще стане между двата тура? Два въпроса има. Кандидат от името на БСП отива на втори тур с ГЕРБ. Ще потърсят ли нашата подкрепа или не? Ли ще ни оставят да гласуваме по съвест? Или втори въпрос. Ние отиваме на балотаж, ние от АБВ отиваме на балотаж с ГЕРБ. Кого ще подкрепи БСП? Или позитивно ще кажа така, както през 29-та година ние няма да вземем страната между двама наши класови врагове. Тогава такава е била постановката. Мисля, че това не е разумно, не е рационално и не е перспективно. В този ред на мисли продължаваме и разговора в студиото. На гости ни е вече социалиста Димитър Горов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. И първо да ви поздравя за новото студио. Благодаря. Вие дано да сте и на Академия. Наистина тук разговорите за политика да стават с много емоция, с много политическа страст и да постигат най-вече резултати много за хора. Успехи ви пожелавам. Благодаря и от името на целия екип. И да се върнем към това, което гледахме току-що. Задава въпроса. Господин Първанов, какво ще се случи, ако на местните избори в един момент се окаже, че на балотаж има кандидат на АБВ и на ГЕРБ? Кого подкрепя БСП? Този въпрос е много интересен. Аз мисля, че господин Първанов доста далече отишъл в фантазиите. Но въпреки това, ако все пак се случи, в край на краищата избирателите ще преценят мажоритарен елемента в местните избори. Тук обаче подтекстът е друг. Хвърлената така в публичното пространство, покана господин Първанов, виждате ли, дайте да направим някакъв разговор за евентуални съвместни действия на местните избори или нещо такова, каквото и да било от името на АБВ. Аз тук имам пък моите въпроси. Кои са те? Господин Първанов, няма ли телефона на господин Миков да му се обади по телефона и да каже, дайте да направим една среща и да говорим по тези и тези теми, а се налага през медиите да търсим въпроси за коалиционно споразумение. Аз не съм видял такъв тип взаимоотношения да се изграждат през медията. Те обикновено се задълбочават като проблеми, а не се решават. Именно поради тази причина беше много ясна позицията на председателя на партията, че заявените виждания от страна на АБВ, че те са лява политическа формация, не са достатъчни за това да водим някакви разговори, тъй като те през целият този период след изборите подкрепят едно откровенно дясно правителство и поради тази причина ние нямаме как да говорим в този момент по никакъв начин. Ако АБВ извърват своя път, напоследък беше много така модерно да се говори за катарзис, ако изминат своя катарзис и влезат в ролята на опозиция, каквато не са в момента, те са част от управляващото мнозинство, можем да търсим разговори, можем да водим всякакви диалози за бъдещето на България. Видимо е, че има нужда от нова политика. Либералният модел като такъв от 89-та година насам се е изчерпан напълно. Ако 89-та година се говореше за това, че онзи модел преди това се е изчерпал под една или друга форма, икономически и политически, то сега е видимо, че не само в България, в Европа и в света либералният модел се е изчерпал и той води единствено и само до разслояване на обществото, до повече бедни и много малко богати хора и тежки противоречия в тази посока. И може би да направя и вметката с видеото, което вървеше преди това. Именно това са посланията от Гърция и евентуално от Испания, това, което би се случило, ако там Подемос спечелят изборите. Лявото, видимо, трябва да влезе в управлението на не само в няколко отделни държави, а в много по-широк аспект, за да имаме възможността вече да видим по-справедливо разпределение на благата между отделните хора. Аз гледах едно изследване, в което е видимо, че
48% от богатството в света е в ръцете на 1% от хората. 1% притежава 48%. За 2016 година този процент ще стане над 51% собственост на този 1% от населението. Това са големи корпорации, фирми. Което практически събира богатството на света, казано по най-общо така, богатството на света, в един много малък кръг от хора. И останалата част няма как да не реагира. Така че, ако по тези теми с АБВ можем да говорим за пенсионна реформа, за социална политика, за пътищата пред икономиката, нещо, което не прави това правителство с участието на АБВ, ние можем да търсим някакви разговори. Знаете ли, господин Горов, че по какво да говорим? Ви слушам, вие говорите за разслояване. Политиците явно трудно ще намерите диалог по тази тема. Говоря за политиците в ляво. Но като ли, че ли най-объркани са избирателите? Защото когато отидат пред урните на местните избори, те ще се чуят дали да подкрепят вашия кандидат или кандидата на АБВ. Всяко едно политическо състезание е на превара. Превара, която в края на кращата всеки ще излезе със своите виждания, със своите кандидати. Това са загубени гласове в ляво. Защо да са загубени гласове в ляво? Ами защото вместо да конкуренция, нека да спечели по-добрия, нека да спечели този, който има най-добрата подкрепа, този, който най-голямата подкрепа, този, който извади най-добрата програма, този, който даде възможност на съгражданите си да повярват в него, че може да свърши нещо. Разберете, едно от отвращенията на... И ние, между другото, си даваме сметка за това и сме се научили урока на българските граждани, е, че тези безпринципни коалиции, които събират леви и либерални формации, които събират леви и центристски формации, не дават възможност на формираните правителства да реализират политиката, която в края на краищата е изпратила тези народни представители в парламент. Започват и ни договорки, ние ще увеличим. Значи, няма да сваляте плоския данък, ама вижте какво ще ви направим пенсионната реформа. И всичките тези неща дразнат не по-малко хората в България и не само в България. Именно поради тази причина аз мисля, че безпринципни договорки от тук нататък ще бъдат вредни за всяка една политическа. Вие обаче много добре знаете, че АБВ ползва за параван модела в Германия. Там леви и десни направиха общо правителство. И в тази гледна точка десен министър ли се явява Калфин тогава? Еми, според вас какъв е? Щом реализира дясна политика, значи в дясно правителство, значи десен министър. Значи, не е достатъчно да заявяваш себе си като ляв. Много пъти в годините е излизано с леви послания и впоследствие влизат в управлението. Добре, погледнете програмата на правителството в частта приватизация. Там говорим за продажба на останалите 8 големи предприятия в България или дялове от тях. Това лява политика ли е или дясна? Когато си вице-премиер и правителството, в което си ти част от това правителство, реализира тая политика, ляв или десен политик си? Мисля, че отговорът е много простичък. И всичките действия, които са заявени от страна на правителството, макар и доста палиативни като срок на действие, изобщо като визия за България в някакъв така краткосрочен период, показват една дясна политика. При това положение, значи всички участници в това управление са десни. И за мен няма съмнение в тази цялата. А всеки може да заявява себе си, особено след случая в Гърция и победата на Сириза, сега всички ще започват да представят себе си като представители на това ляво. Не на кое да е, а точно на това ляво, което е в Гърция. Факт е обаче, че ние от години се опитваме да предложим в обществото истински леви мерки. Друг е въпросът, пак казвам, че участията ни в управлението под формата коалиция не дадоха възможност да се реализират те в пълния им вариант. Мислите ли, че партия като Сириза и Подемос може в България активно да създаде така предпоставки за участие в политическия живот? Убеден съм, че все по-голяма ще бъде тежестта на левите политически формации в България. Не случайно няколко пъти казвам в България, в Европа и в света като цяло, тъй като е видимо, че левите идеи не само, че са на мода, а и вече влизат в управлението. Сириза обаче не е традиционна класическа лява партия, тя е радикална и крайна. Тя има доста други. Сириза има повече от тези характеристики, които вие представяте. Освен, че е радикална и крайна, тя е и така създадена, виждаме от нови хора, млади хора, които
са носители на движението, на промяната и енергията в тях е по друг начин представена и го има това нещо. Факт е от това, което поне видяхме като представителство на Сириза. Радикализма обаче, както виждате, получи някои уроци от Европа. Тук не искам да злорадствам, но първоначалните заявените позиции няма да плащаме дълга, ние излизаме едва ли не от Европейския съюз. Буквално от днеска в новините го така следих този процес. Виждаме, че министър-председателя, който оглави Гърция с победата на Сириза, вече заявява, че Гърция е част от Европейския съюз, че ще имат преговори по отношение на дълга и как да бъдат срещи с Мартин Шулц. С Мартин Шулц. Изобщо, видимо започва един диалог. Такъв тип края радикализъм от рода на аз съм похарчил едни пари, ама няма да ви ги върна. Той граничи малко с илюзиите. И не е толкова... Той добре звучи. Не забравяйте, че Хитлер на времето, когато влиза в управлението в Германия, той заявява, че ще откаже да изплаща репарациите, които са на базата на Първата световна война. Това е основното нещо, което грабва германците тогава. Те са много тежки след Първата световна война. Не правя аналог. Но виждам, че днешното време показва, че в края на краища се отива в един диалог. Добре, вече виждаме някакви нагласи за местна Сириза тук в България. Господин Велизар Енчев така прави заявки. Продължава ли битката с неолибералният модел и това, което се случва с български пощ? Аз ще да питам дали има шанс да има подадена ръка. Да, разбира се. Вижте, аз съм убеден, че на един етап в ляво ще има едно много сериозно обединение в различен формат. Не знам, не мога да преценя точно какъв ще бъде формата в момента. БСП в годините съумяхме да направим до голяма степен едно голямо витрило, събирайки доста леви партии, комунистически, и при нас има доста крайни леви партии в Коалиция за България, сега в БСП Лява България. Мисля, че това ветрило ще бъде разширено и левицата ще заеме много по-сериозно място в България, но това е въпрос на перспектива, която категорично съм убеден, че ще се случи, но нека да не обсъждаме сега. Колкото до другия въпрос, касаещ български пощи, там е поредният случай, в който правителството показва подхода си, начина, менталитета на действие в това управление, чрез определени управленски действия да бъде отслабено едно предприятие и в край на края ще да ни бъде представено като неизбежна неговата приватизация. Такъв е подхода при новото ръководство на български пощи. Намалени са три от основните функции, които реализира български пощи. Приходите намаляват, че следващия път ще ни кажа, макар че днес на комисия министър Московски заяви, български пощи не се продават, тъй като те са в забранителния списък. Само че такова твърдение имаше и за БДЖ. А господин Московски е подписал писмо до Агенцията за приватизацията за продажба на товарни превози. Така че подозирам подобен подход и подобни действия в същата посока. Ние сме категорично против продажбата не само на български пощи, тъй като си даваме сметка специално за български пощи, че те имат и не само икономическия смисъл, а те имат доста социални функции. На много места в селата в България, ако махнеш пощата, практически няма нищо. Няма никой. Няма държавна структура, която пенсии ли ще дава, информационен поток ли ще дава, плащания по различни фактури и така нататък, които са необходими за населението. Всичко това нещо изчезва. Така че от тази гледна точка, освен чисто икономическите параметри, те имат и социални, и затова ние сме против. Ние сме против и приватизацията, която се готвят в момента явно да реализират новите управляващи. Между другото, тук ще направя един паралел. Колкото пъти десни формации вземат властта категорично, както е в случая. Реформаторите преди през лицето на Иван Костов, СДС в предишен период. Предишен период НДСВ и ДПС, когато една либерална и една дясна формация, по-точно две либерални. Колкото знам, тази приватизация се готви от времето на Стефан Софиянски като служебен министър. Приватизацията сама по себе си не е лошо нещо. Но когато го правиш заради самата приватизация, продаваш абсолютно всичко и практически оставяш държавата в ситуация да не притежава никаква собственост, освен енергийните
структури, които има, дружества, които има България и няколко други по-малки дружества в страната, ние, държавата няма никаква собственост в момента. Видимо е, че този модел не гарантира нито заетост, нито подобри икономическото състояние на държавата, нито даде възможност да влизат повече данъци в хазната, което да даде възможност държавата да разпределя повече пари. Видимо е, че всичкото това нещо доведе до ситуация, при която ние сме по-бедни, отколкото бяхме преди. И не е случайно, тук гледам, че част от колегите от дясно се дразнат на носталгията у българските граждани по отношение на времето на господин Живков. Тогава може те го представят по един много гротеския начин. Редите се за банани или нещо от този род. Може да си се редил за банани, но имаш икономическа сигурност, имаш възможността в края на краища да си позволиш дребните неща, които иска всеки един български гражданин и всеки един гражданин по света, а днеска не можеш. Днеска могат една много малка част от българските граждани. Наистина, това са по-скоро така реминисценции към миналото, към днешната ситуация. Това изглежда доста по-различно. Вие обаче казахте и по една друга тема, която също така е актуална, става въпрос за язовирите бомби, които така са заложени на картата на България. 268 са тези язовири. Доколкото днес разбрахме от премиера, 15 все още са с неясна собственост и те по никакъв начин не са повлияли тези язовири на бедствията, които и сега ставаме свидетели и научаваме от новините на Канал 3. Проблема в тази ситуация е свързан от едната страна чисто административния. Административният проблем, че 270 язовира практически са опасни. 270 язовира, която една голяма част от тях, реално погледнато нямат документи за собственост. Що нямат документи за собственост, тези язовири практически те не са обследвани. Не се знае колко е висока стената, какъв е обема на водата, която се събира в водосборния басейн. Изобщо всичките тези условия, които са необходими, този язовир да бъде регистриран. Тук ще отворя една скоба. Всички язовири, принципната им задача е да предотвратяват наводнения, а не да ги създават. В тази ситуация, която е в момента България, е видимо, че те имат обратната роля. И тук има вече втория момент, политическия момент. И днес става много ясно това в парламента. Вече шегаджийския подход на министърката, която заяви, българите да свикват. Има бедствие в края на краищата. Това е въпрос на свикване. Което е меко казано цинично. Меко казано цинично. Такова да бъде отношението на един български министър към собствения му народ. Видимо е и нежеланието от страна на Министерски съвет да се справи с проблема. Защото как бихте тълкували вие ситуация, при която закона, новия закон, в който да регламентира дейността в язовирите, да обособи единен орган за контрол върху състоянието на язовирите, седи на страницата на Министерството на екология. Понеже утре госпожа Василева ще бъде на гости в сутрешният блок, заедно с водещата Милена Яниска, имате възможност сега да й зададете един въпрос под формата на блицконтрол. Просто какво искате да я питате и защо тя трябва да подаде оставка? Ето в тази камера. Добре. Това, което попитах и вас преди малко. Какво пречи на Министерство на екологията и на Министерски съвет да внесе този законопроект за обсъждане в Народното събрание? Кое е толкова страшно да влезе той за обсъждане, да сигурно ще има критики? Сигурно. Нека да има. Но нека да го видим, нека да работим, нека да се обединим около някакви общи решения и да излезем с един конкретен орган, който да контролира тези язовири и да не се стига в бъдеще премиера да казва, аз предния мандат можех да спирам дъждовете, сега не можем. Нали? Разбирате, че това по никакъв начин не улеснява положението нито на тези, които бяха в мизия, нито на сегашните наводнения, които са в момента. Понеже Наталия беше в мизия точно когато се случи бедствието, аз наистина недоумявам, сигурно и Наталия, как хората в дворовете си ловяха шарани с голи ръце. Няма да доумея как беше възможно къщи да са покрити до втория етаж и да се виждат само комини. В доклада на прокуратурата до голяма степен има обяснение на ситуацията. Да, в самата мизия няма язовири, които да прелеят и които да могат да окажат въздействие върху, да има наводнение. Но в съседни общини, и това е записано точно по този начин в доклада, в съседни общини има
недобре управлявани язовири, които се скъсали и практически те са създали условията за създаване на това наводнението. И това е проблема, който трябва да бъде реализиран и трябва да се търсят и виновници на цялата тази работа, защото едната страна е да вкараме законопроект, който да решим за бъдещи периоди проблемите, но другия въпрос е наистина тези, които носят отговорност за това нещо, тук, както виждате, не визирам в кой период са ръководители били. Тези, които носят отговорност за тези събития и за тези резултати, трябва да си понесат отговорността и трябва да бъдат съдени. Тъй като сме на края на разговора, аз искам все пак да задам още един въпрос по тази тема. В крайна сметка ние язовири имаме от много-много години на наша територия. Проблемите, факт е, че се появяват едва през последните години, така като ежегодно явление, всяка година да има потопени селища. На какво се дължи това? Те са различни според мен причините. Климата, остарялата структура, какво е там? Климата е удобното извинение във всяка една ситуация, но не мисля, че това е проблема. За мен проблема е в това, че в предишни години много по-организирано са били обследвани тези съоръжения. И от страна на самите собственици, когато ако се върнем още по-назад във времето, преди 1989 година, всичките са държавна собственост. Там имаше централизирана система на управление на всичките тези водоеми, които са в момента. Отделно след това вече имаш влизането на гражданска защита, говоря в периодите след 1989 година, които имат определени функции в този период. Напоителни системи, изобщо всичките отделни звена, които отговарят. Обаче знаете, че много от тези съоръжения бяха разпродадени за скраб, бяха ограбени. Това е другия момент. Че самата материална база от една страна е амортизирана по този начин. От друга страна, чисто времево и минава времето и тя трябва да бъде ремонтирана, трябва да бъдат поддържани стени, трябва да бъдат поддържани крановете, които се изпуска водата. Изобщо всичко това нещо трябва Фигуров, да бъде... зрител иска да вземе думата за политиката. Нека да го чуем. Добър вечер. Добър вечер. И чувате ли... Добър вечер. Давай. Моля ви за кратък въпрос, тъй като наистина нямаме много време. Въпрос на вашия гост. Да. Като беха в управление, какво направихте за водоемите? И искам да го запитам нещо друго. Какво е направил той за България тия 25 години? Въпроси към вас. Кратък и ясен. Тия 25 години, ще почна отзад напред. Точно преди 25 години се уволних от казармата. Хубаво и се спомнихте за мъжете. Сега става все по-актуална тая тема. Се уволних от казармата и в различните места, където съм работил, съм си изпълнявал задълженията такива, каквито са ми повелявали закона и правилата на действащата фирма, дали фирма, дали общината, където съм работил в Ловеч. Изобщо занимавал съм се това, което съм бил. Все пак сте били и в местното управление, и в... националното. Занимавал съм се и с местно самоуправление, бях и общински съветник преди това, сега съм и народен представител. Ако трябва да направя отчет по отношение на това какво точно съм направил за Ловешка област, мога да направя отчет, примерно, през предходния мандат, колко точно проекта съм спомогнал да бъдат реализирани в Ловешко. Ако иска, във вашата биография, има го и в отчета ми, който съм направил пред Ловешките. По другия въпрос, вие вече споменахте за законопроекта. А колкото до язовирите, самото законодателство, което беше направено, колегите, аз нямам пряко участие, тъй като не съм бил в тези комисии. Аз съм в бюджетна комисия предходния мандат и енергийна. Те подготвиха това законодателство. И аз като казвам, че тези закони трябва да влезат в парламента и те трябва да бъдат разгледани, имам точно това предвид. Но... Последно с едно изречение за санирането, понеже казахте енергетика. Възможно ли е това да се случи така, че да не ощети гражданите и да не става да не се превърне в политическа агитация? Идеята за саниране сама по себе си е много добра. Видимо е обаче, че има и няколко проблема. Първо, казваме безплатно, не е безплатно, щом е кредит. Щом държавата тегли кредит, с който да разплати тази дейност, значи не е безплатно. Някой плаща този кредит. Този кредит ще го плаща българските граждани. И тук искам да отворя една скоба. Самите реформатори, предходния мандат за 1 милиард дълг, който тогавашното правителство взе, за да разплати забавените плащания от страна на Бойко Борисов в предходния мандат, направиха хиляди протести. Днес, освен онези 3 милиарда, са тегли друг 1 милиард и в края на краща никой не казва, кой ще ги плаща тези пари? Това внуците ли ще не ги плащат? Това е едната страна, чисто финансовата страна на въпроса. От друга страна, принципа първия по време е първи по право,
създава доста въпроси. Дали няма да се окаже, че първи по време са винаги общините на ГЕРБ? Това е само, разбира се, хипотетичен въпрос във времето. Аз подозирам, че точно така ще се случи. Тук и Първанов, между другото, каза, че се съмнява, че може да отидат само в големите общини. То е видимо, че ще отидат в големите общини. Въпросът е, че не всички от тях се ръководят от кметове на ГЕРБ. Но първи по право вече предполага определено предпочитание кой да получи тези пари. Така че от тази гледна точка това отговаря на вашия въпрос и според мен това ще бъде използвано в по-голямата си степен за предизборни цели и евентуално купуване на поддръжници, отколкото за решаване на реалния Добре, проблем. Добре, приключваме с здравето. Благодаря ви за това участие. По традиция, всяка първа сряда от месеца опозицията говори. Спазихме традицията. Разпънахме с колегата Наталия Габарева, господин Агоров по всички актуални теми. Още веднъж му благодарим за участието. Наталия, ние се прехвърляме с едно видео. Прехвърляме се с едно кратко видео извън пределите на страната. В не чак толкова далечна Украина все повече назрява една гражданска война, един тежък военен конфликт. Както знаем, Украина е страна с сериозна българска диаспора. Според различни източници там става въпрос за над 500 000 етнически българи. Там тече мобилизация, логично. Там има и доста български граждани, които са получили своите повиквателни. Чуйте един кратък разговор с Красимир Каракачанов. Широк обществен отклик предизвика информацията, че наши сънародници, етнически българи, са били мобилизирани в Украина за случващите се там военни действия. Откъде идва информацията? От наши сънародници, които поддържат връзка с вашите структури ли? Ние имаме контакти поне от 25 години с българските общности в Молдова и в Украина, бесарабските българи. Бесарабските българи са концентрирани точно в тези райони на източна Украина, където е предимно рускоговорящо население. Това е Одеска област, която започва от град Одеса и стига на делтата на Дунава при Измайл. Това е при Азовието, Азовско море, там се водеха военни действия. Но има и много други, и в Запорожието също. По най-различни данни, около 300 000 са тези, които са записали като българи. Ако сметнете и смесените бракове, като сметнете и тези, които са си сменили имената с украински, специалистите говорят, и то местните български организации в Украина говорят, за едно число над 500 000 човека. Една част от тези българи по чисто икономически причини още по времето на Съветския съюз, а много от тях и след 1992 година, са се изселили в източна Украина, тъй като там покрай мините, покрай металургичната промишленост, имаше въглеводобна промишленост, имаше много нови работни места. И сега се получава следния парадокс. Една част от българите, защото няма какво да се лъжим, голямата част от българите е притеснена от правителството на Украина, което с този закон, който после отмени, им отнемаше правото български език да бъде равноправен. Голямата част симпатизират на гражданите на Украина в източна Украина. Има такива, които са мобилизирани от официалните власти и са изпращани на фронта. Говори се за 27-30 човека убити вече. Има и други обаче, които са на страната на доброволците в самата източна Украина. Така че се получава следното положение. В една гражданска война българи се бият срещу българи. И тук нашата загриженост е голяма. България не може да продължава да мълчи по този въпрос. Ето вижте една Унгария, която има стотина хиляди унгарци само в западна Украина, е много по-активна. Ние имаме около 500 000. Ние говорим точно за 500 000, които жени, мъже, деца, колко са мобилизираните? Колко са влезли на някоя страна на конфликта? Поне догадки има ли? Никой не може да каже колко са, но има масова мобилизация в Одеска област, където са най-големите компактни български общности. Затова ние сме подготвили въпрос към министъра на външните работи. Българското посолство в Киев и българското генерално консулство в Одеса да бъдат по-активни в контакта с нашите сънародници. Вече получаваме и обаждания, и имейли от българи в Украина, които желаят да се преселят в България. И заради конфликта? Конфликта, както виждате, продължава повече от година и няма изгледи скоро да свърши. Това води до рискове и за сигурността, и за живота на тези хора. Перспективата пред тях е никаква. Има хора, които искат да се преселят в България. В същото време ние сме готови да поемаме какви ли не емигранти нелегални от третия свят, а не сме направили една елементарна шет как тези българи, наши сънародници, които са напуснали България още по време на турското робство, ако пожелаят да дойдат в България, да бъдат приятели. Ние не може да си затворим граници за тях.
Това ли е варианта, защото те на практика са етнически българи, но имат украински паспорти, т.е. те са и граждани на тази държава. И при условие, че тя е тръгнала да мобилизира, тя има правото на това. Тя има право. В Украина, между другото, е забранено двойното гражданство. Примерно в Молдова можеш да имаш двойно гражданство и много българи имат и молдовско, и българско. Може би около 20-30 хиляди души. В Украина обаче двойното гражданство е забранено. Тоест, ако ти получиш българско гражданство, трябва да се откажеш от украинско. Има и такива случаи. И те са стотици. Но това, че те като граждани на Украина подлежат на мобилизация, не изключва възможността и правото на България да се погрижи за онези, които желаят да дойдат в България. Които желаят да дойдат в България да се освободят в България. Това е задължение на България, защото това са етнически българи. Значи ние приютихме няколко десетки хиляди нелегални имигранти от третия свят, които не знаят български, чужи са на нашата традиция, на нашата религия, на нашия ред. Виждаме ги какво правят, вижте, в центъра на София. Един цял квартал около гарата се превърнал в малък Пакистан. Редица престъпления извършват. В същото време за българското население, което е в Украина, към момента не се прави нищо. Това е логиката. Те провокират разговора за политика. Атрактивен и провокативен е и следващият нашия гост, Кристиян Коев, участник в февруарските протести. Сега по-често го виждаме в сградата на Народното събрание. Гравитира около Движението за права и свободи. Господин Коев, да започнем директно с въпроса. Има ли възможност февруарските протести от преди две години да се повторят? Този сценарий беше ли инспириран отвън? И въобще страховете, които витаят, имат ли почва към днешна дата? Много се забавлявам, когато започне някой да говори нещо в рода на конспирацията, нещо инспирирано отвън, което се случва при нас. Значи тогава имаше ни управляващи, които трябва да кажем, че те самите си бяха виновни за това, което се случва. В момента пак има някакъв проблем, доколкото виждам и чувам в региони на България. Софтуерен ли е проблема или е доста по-сериозен? Много ми е странно, като се каже софтуерен проблем или много по-сериозен. Значи това е абсолютно отклонение на това. Защо по времето, примерно на година и половина по времето на Орешарски, нямаше протести за ток? Аз това не мога да разбера. Сега се върна едно управление, което имаше проблем със също и пак има проблем. Това означава, който управлява, той си носи отговорността за това, което се случва. А в случая, хем доходите на български народ са ниски, хем има дадени проблеми, които явно се явяват с дадено управление. При Орешарски не можем да кажем, че нямаше протести, но там наистина бяха за тока. Аз не говоря за тока. Но премиера сега вижда истинска конспирация наистина в това, че може би същите енергодружества се опитват да му спретнат същия вижте, номер. Бесилие, когато има в дадена насока, винаги се търси конспирацията. Значи аз имам един премиер, една държава, едно правителство, което държа отговорно за каквото и да било. Не да ми прехвърля топката, аз имам там или тука, или някой ми е виновен. Който управлява държавата на момента, той носи отговорността за всяко. Факт е обаче, че господин Борисов се стресна от това нещо и веднага спеши набързо министърът на енергетиката Теменушка Петкова да изиска, беше свикано извънредно заседание. Аз се надявам да не е театър. Дано това наистина се да стане нещо, което би трябвало да стане, хората да бъдат доволни в България, смисъл спокойно да живеят. Колкото знаем, какво трябва да стане, за да живеят хората в България, точно по отношение на тока? Ама по отношение на тока трябва много комплекс. По отношение на тока. Именно там е изключително сложно. И не би трябвало... Изключително сложно, винаги всичко е страшно сложно, нещо трябва да се прави, пък после не се прави, пък нещо си трябва да докара пари на държавата, пък после не докарва, защото някой не иска да ги докара. Вижте, живееме в някакъв, имам чувството, верно всеки ден виждаме вече съвсем полудяли хора от ситуацията, в която живееме, но дайте ние да не полудяваме. Ето вижте, и днес Борисов от парламентарната трибуна каза, мисля, че Волен Сидоров го пита за ЕРП-тата. Между другото, днес парламента отхвърли проекта да бъде отнет лиценза в едномесечен срок на ЕРП-тата. Предложението беше на Атака. Борисов признава, че ЕРП-тата работят така, както са подписани договорите, но това е положението. Има правни договори. Ама аз мисля, че господин Борисов в момента управлява с хора,
които са подписали договорите или хората, които седат за тези хора, които са подписали договорите. Все пак да не забравяме, че има един реформаторски блок, който е една голяма фракция от него, на господин Костов. Сега, вие знаете, че част от тези договори бяха подписани по времето на НДСВ, след което две трети от тях... Това е последствие. Значи да видим хронологията. Започва от Костов, когато се подписват дадени неща, след това преминава към НДСВ и така нататък. Но откъде започва? И в момента се получава, ние сме си опозиция на самите себе си. Някакси не става. Нали сте едно? Управлявате заедно. Имате проблематиките, които решавате. Имате вините от предишно време, които сте създали. Седнете и го разрешете. Защо вие и защо аз трябва да оправяме нещо, което реално не ни е работа? Зрител имаме, да? Нека да го чуем. Добър вечер. Ало, здравейте, господин Патарински и госпожа. Ами, аз този господин го гледах по време на протестите, когато беше преди година и половина. И сега, когато разбирам, че той е в друга партия, излиза, че е предател на българския народ, защото какво той ще Колеги, каже? Колеги, пуснете видеото, докато тече разговора с госпожата. Просто само намалете звука, за да не се чува атмосферата, да, защото това видеото има връзка с това, което казва госпожата. Искам да кажа, че те вечно се оправдават с Борисов, вечно той, когато дойде на власт. Искам да попитам, те не си ли правят всички партии нарочно, всеки да изтъква и да може да... Ало? Да, чуваме. Да, слушаме ви. Ага. Всеки се прави нарочно, за да може да изтъква тази партия, за да може, когато наближат избори, да печелят. Няма ли най-после да спрат с тяхните пустотили, където вършат парламентите да се карат и да се опрекват, а не си хванат ръка за ръка и да оправят този български народ? Питам аз, господин, който е пред вас, какво стана с Сабрия Саботинова? Кой ще търси отговорност на всички тия наводнения, които станаха сега при Борисов, не стават? Не станаха ли миналата година при Орешарски и така нататък? Еми, нали, гледай ми, слушай ми. Стига толкова вече направиха на толкова глупа в този български народ. Не, ще има 4 февруари, обаче не се знае точно кога. Той назрява момента. И когато Каракачанов каза преди малко, че мислим за всички останали, където идат от майната си, за нашите българи никой не мисли, че ходи по улиците и по контейнерите, господин Патарински. Искам да поздравя вашата телевизия и вашия собственик на телевизията за хубавите предавания, за всички ваши екипи, които... Госпожо Марилова, много ви благодаря. Нека да не отнемаме думата на госта. Има ли нещо, което може да коментирате тук? О, много работи. Много давайте. Първото нещо е някакъв абсурд да се смята за предател някой, който има някакви възгледи. В края на края да живеем в тази държава. Парламентарна република сме, демократична република сме. Второто нещо, протестите, които бяха, специално февруарските, те бяха за едно точно и конкретно нещо. Имаше от всички партии и всички, от всякакъв вид симпатизанти. Имаше проблем с сметките за ток и бедността на българския народ. Така че не се смесват нещата. Третото нещо, което е, защото се намесиха наводненията в момента. Да, това е една трагедия за България и всички абсолютно носят вина. Няма някой, който да се спаси. Но аз питам едно нещо за двойния стандарт. Когато беше преди една година, пак имаше наводнение, нали, което припомни госпожата, аз изпомням един кмет, който се казва Портник, който излезе и каза, държавата е виновна. Да. Е, този скандал там, Спортних и правителството. Ама виновна е държавата. Нали? Всички ние разбрахме, че държавата е виновна. В момента има същия проблем. Ние не казваме, че тогава, нали, аз не казвам, че го е нямало този проблем. В момента има същия проблем. И аз виждам как едни хора излизат и казват, че ние не сме виновни. То времето е виновно. То глобалното затопляне е виновно. Аз откъде да знам, че утре ще завали дъжд? Добре, това са абсурдни неща. Просто да няма Николова, доколкото знаем, да отговорим на госпожа Маринова, понеже за втори път го задава този въпрос в нашия ефир, да ви кажем, председателят на Движението за права и свободи Лютви Местан готви анализ и ще изобличи същи подобни случаи с такива, които имат аналогия с госпожа Сабрия Николова, хора, които са взимали ведомствени жилища от това, че са били членове на една или друга партия, така че очакваме отговора на господин Местан. Със сигурност ще бъде интересно. Вие, ако знаете нещо в аванс по тази тема... Аз мисля, че всеки трябва да отговаря за собствените си. Не би трябвало мене да ме питате. Питайте ме, когато има нещо.
Аз лично. Добре, обиждате ли се, като ви наричат предател, защото вие бяхте на улицата, сега сте отново на жълтите павета, но в парламент? Ще кажа едно много простичко нещо. Значи, когато става дума за национално предателство, означава някой, който работи против държавата си. Аз имах 2 години, защото като бях на улицата, имах много, много време да наблюдавам и да гледам, понеже веднъж си излагах и видях как може човек да бъде... Моля ви кратичко. Да. Значи, видях как човек може да бъде подведен. И аз много дълго време гледах политиките на различните партии. И видях, че единствената партия, която е... дори за мен беше странно тогава, защото, нали, сатанизирането го имаше още тогава, която държи за добруването на българина, но за съжаление сатанизирано от всички, защото това е опасно и явно за много хора, които искат да крадат, е ДПС. Добре, вие бяхте арестуван по времето на протестите, видяхме го това и от видеото. Напомнихме на нашите зрители какво се случи преди 2 години. Сега обаче с Наталия сме ви приготвили едно интересно видео, да ви напомним гафовете на седмицата според нас. Уважаемо госпожо председател, дами и господа народни представители, тук ако сложим една стълбичка, доста ще ни улесни. Какво искате да кажете? Какво не сме свършили сега, че януари месец не сме съборили по Коледа да се язовира? Това ли искате да кажете? Или да спреме дъжда? Значи, предишния мандат можех, сега не мога. Благодаря. Толкова за тази вечер от нас. Заедно отново ще бъдем в петък. Политическите страсти продължават. Останете с нас. Разговор за политика се нуждае от вашето участие. Лека вечер.